Знаеш ли как да си направиш такова видео? Като за начало ни трябват около 10 видеа, които ги правим на по-малки от една секунда и ги запазваме. След като сме ги запазили, ги поставяме като оверлей, а долу поставяме ето такъв фон. После горното видео го копираме няколко пъти по този начин и им слагаме маски по този начин и пак запазваме видеото. И накрая готовото видео го поставяме и му слагаме оверлей, като ревърсваме втория и премахваме фоновете им и избираме опцията Stroke и поставяме Paper Stroke. Също можем да сложим и някой ефект като допълнение. Ако имаш нужда от обработка на видеа или развитие и поддръжка на профила, свържи се с мен още сега